го изкараха, бас. То много хапи, бе. Явно гумата ми щоти, стрите. Хапи много днеска. Що стоиш горе, бе? Къде да мина? Отгоре ме мини. Къде да мина, като стоиш горе да поира, аз да не ви... Тука И кочак? Смисъл, къде да мина? То не е къде искаш ти, то къде ти мотора? Той много газ му даде. Край. Добре, че ни го сука надолу. Не се пълня да му постави. Айде, слез. Павка, ти му го изкара, Той си говорихме преди Кристиян за чуя как свърля мотора. Сега вече си коляно, още не се опитам да го държа. Не, бе. Нещо като стане, Не, бе. трябва следка по-добре. А що там, като става и нещо, той ме затиска и аз го държа вече. Чуваш, кой знаеш какво стане, ако го пусна на земята. Нещо и за да пусна на цялата бела. Това гасата страна, да пак някакво. Хвърлям го на земята и въобще не ме бе. Правилно, това е ама явно с повече опит. Какво е това нови мотори? Павка, тук леко, матко. Задната ти гума на въздуха. Задната му гума направо. И аз пиян, не. Дай го преди малко на белостанцията, но ми пуска, видите, едва са пускане на предна гума си. Да. Ооо. Пишлемет. Не го е страх и че пишлемет. Виж баща му как слиза, виж папката как слиза. Експерта не излезеш ли от тука, Галя, или къде тваниш? Не излезеш ли от тука? Хората излязахме от тука. Втората беше от тука, май. Миналата е там, надявам се е от там. Там стандарта експерта беше тука. Дете щеро е сега, беше експерта тази година. Да, стандарта беше там долу. Този братко, къде? Това не се излиза. Ай, може да остана. Дай, не е краката, Аре бе, вожд! Вожде! Павка, слизай! Явно ще поседим тука. И Вилне, ако искаш, ние ще направим една обиколка и като се върнем на изчакай тука горе, та може се окачу. Ела, откачи сега, Свърко. Ела, това както не го откачи, Предизвиква ли малко време? Доста шак се прави вече, май. Айде се превъзбуждай много.
Добре фана, добре фана. Добре фана, ама. Чуй, не им жалко. Някой като са като забавени. Той са караш на срам караш. Фана го е. Браво, бе. То скамат. И аз след, че да ни пусти мотора на една страна. Да не се качи отгоре. Да продължаваме. Добре, Вриския, тук в ляво има път, да мини оттам, бе. Къде ще дърпаме, че утли се? Слезай. Не, бе, там няма скок, бе. Давай, мини през стандарта, аре, бе. Давай, давай. Не е стандарта, той стандарта е долу, бе. Нищо да минава до. Пак е... Той е полуексперт. Ковоз, което мога да сурни да приключиш. Ей, няма отказване. Сега от друга страна. Тъй, Ябълка е експерт. Кристиян води. Кристиян горе. Ей ги бута. Ей ги втори, ей ги бута. Щиро трети. Щиро подскача. Павката пута. Щиро излиза втори. Добре. Стигнава нивото. Гледай, гледай. Дай му газе! Дай му газе! Дай! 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 Браво, вчера излиза втори. Щиро горе!
Не! Аре бе, малко остана бе. Тук е Вилен пак, шубеста. Само това. Негите му свършиха силите. На първото още. Гълчета. Много хубав бер, за много газ. Ама върви се Върви. и смисъл и без газ да тръгнеш пак върви. Аз нарочно му бях много газ, вървиш. Ама да, хапиш много добре. Ама интересен, завойчета, войчета нагоре, надолу, много хубав. Хем дълъг, хем не е прав, като надолу ще бой нагоре. Егито. Или Дамян. И той пуска краката отдолу. Дигни го този крак, бе. Балансира, да. Ей, балерина! Дигни ги тези крака горе, бе! Ево, трябва да си пенки като на ТВ-то. То сега, Егито. Виж Егито, па и той пусна крака. Горе! Тръж! Дай! Ще окачи, горе. Виж как стои. Не мята краката. Ей, четвъртия за Копринка. Четвъртия за Копринка, само повече гелчета ще му взем. Браво, бе! Ивелин. И той крака му долу. Ако дигне краката, ще го изкара, има скорост. Браво. Що Дамян? Не, карал такива. Щеро кара и той, ма какво му става днеска? Да, Вики, фърля краката ляво, дясно. Дай! Горе! Давай! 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 Ей! Аре! Така, стой долу. Добре. Горе. Аре! Експерт ли е, не знам. Нашите експерти фанат на равното. Запален мотор. С едната ръка дава с газ, другата е стара седмика. Чакайте малко, че стана тапа! Добре си. Хубаво го фърли малко по-нагоре, бро. Видяхме на друг път.
Хванахме експерта на ябълка. Хората ме предупредиха, че като завали, тук не са карал. Ама ние сме ербаб. И стана 5 часа. Тамън минахме половината. До 9, ако го завършим. А? Да, обичам се, ако имаш нещо. Запасвай. А, не, всъщност си имаме, чакай. Това каране не съм правил до сега. Заваля сняг. Ние сме горе до Будуджа. А трябва да отидем в Трявна. Паста няма фар. Половината нямаме ветровки. Поне бензинова.